че съм стигала. При мене нещата са били любителски във всички случаи. Първото нещо, което исках да направя като изненада в новата рубрика "Работилничката на Ади", и разбира се, леко подмазвайки се оговорих с Яна да подготвим материали за нещо детско. Защото ще го подарявам на Мари София и ще се подмазвам жестоко на Ники, за да се съгласи тази рубрика да пребъде. И съм си подготвила, аз съм купила кутийка, която ти ще ми помагаш да видим какво ще я правиме. Дървена, обикновена, даже май не е дървена, някаква още по-евтинка. Някаква такава съм избрала, идеална. Много хубава ще стане. Това е за момичешки дрънкулки. Според мен е... Типички ластичета, всякакви неща. И сега, разбира се, трябва да е в розово. Да, ще направим. Тук гледам богатство от салфетки. Сега дай да намеря най-розовата възможна такава салфетчета и какви хубави има за Мери Крисмас, всякакви неща, но на мен ми трябва момичешка, много момичешка. Ето тази също става да е много момичешка. Little Angel е идеално, малкото ангелче на Кънчев. Да, това е. Аз съм се постарала в случая, защото е за детето на шефа. Момиче става с доста видове кутийки, които могат да се измъкнат от вкъщи, нали? Да, значи основата е без значение. Да. Всяка една основа може да се... мотивата е, че това да се обработи. Ето това, например, е моят кълъв за очила, който аз съм си го облякала с салфетка. Също с салфетка? С салфетка. Гледай колко е готино. Да. Добре. Така, сега взимаме C200. Да направя такова и за очилата на Ники някой друг път. Етапите при правене и на кутийката и на много голяма част от предметите, които са подложени на техниката декупаж са: първо мажаме с лепило C200. Всякакъв тип, но C200 на всяка една марка ви върши чудесна работа. Изчаквате да изсъхне. Можете да ползвате варианта с сушуар, но не е препоръчително. След това се маже с основа. Може да е латекс, както аз съм правила, може да е с специализирани основи, които се купуват от магазини за художници, също върши работа. След като изчакате и това да изсъхне, мажете с основното лепило, с което работите декупажа. Това също може да е C200 отново или специално лепило за декупаж от магазин. И вече налагате върху това хартията, която сте решили да ползвате при вашия декупаж. Това може да е салфетка, може да е принтирано от интернет, каквото и ви хрумне. Може да е специална хартия от декупаж, което препоръчвам за начинаещи. Хартиите не са скъпи. Продават се на листове във всички магазини за художници и са адски ефектни. Има с невероятни мотиви. Не е сложно да се направи и ви препоръчвам да почнете с тях. Техниката с салфетка изисква малко повече сръчност. Малко повече умение как да залепите, защото салфетката е само най-горния слой и е много финна и наистина рискувате за първи опит. Така. Изсъхна това, не беше много бързо, защото ни е студено. Май ако е топло, наистина в дома, в който го правите, става за около половин час. При нас беше към час. Да. Да. Така, сега, следващата стъпка е да сложим грунт. Той вече изравнява. Да. C200-та се разбира кога е изсъхнал, освен че спира да лепне. Но и като стане съвсем същото, като цвят, каквото си е било. C200-та е прозрачно лепило и трябва да стане материала в изходна позиция, да се върнете, в случая дърво. Така. Ако искаш, ти започни да мажеш капака. Да. Пак е водорастворим грунт. Да, на водна основа. Ако купувате грунт, който не е от магазин за художници, трябва да кажете, че искате водорастворим грунт за дърво. Винаги в декупажа се ползват неща, които са водоразтворими, особено пък когато работиме за дете, защото е по-безопасно, това е ясно. Всеки материал, който се влага в нещо такова, трябва да сме убедени, че е безопасен. И второ, ако сложиме грунт, който е за метал, а не ползваме метал,
има сериозна опасност да бъде разядено всичко. Освен това е хубаво да се работи с водоразтворими материали, вече дори от гледна точка на запазване на природата е много по-важно. Сега ще ползваме сушуарчето, за да изсъхне по-бързо. Да. Ние ползвахме сушуар, което не ви препоръчвам. Добре е да имате възможност да изчакате. Препоръчвам ви най-искрено, изчакайте времето, в което всеки етап изсъхва сам. Защото става много по-здраво. Ние ползваме бързи техники, защото трябва да влезнем в рамките на телевизионното ни време и вие да видите готовия продукт, за да ви стане интересно и да видите какво наистина ще направите. Грунда изсъхна. Беличък е грунда. Какво правим? Сега, следващата стъпка е да нанесем бяла матова боичка. Латексче. Или латексче. Да, не е да изравним цвета, да стане по-плътно. И само преди това, с финна шкурка, която може от всяка железария да се купи, се заглажат неравностите, за да бъде идеално гладка. Добре. Ако искаш, ти се работи капачката, аз ето така лекичко се... По-лекичко, не толкова силно. Трябва финно да се... Иначе ще има опасност да се свали боята и така нататък. Да. Ето, значи е готово вече. Да, сега е перфектно. Сега следващата стъпка слагаме бяла боичка, взимаме четка. Колкото по-плътен е слоя боя, толкова по-напукано ще стане. Колкото е по-тънко, няма да се получи пукнатините. Тъй като сега тенденцията за рустикални, такива състарени предмети в бита е много актуална, затова искаме този ефект на напукване. То ако не искаме, може да го няма. Нали? Просто няма да слагаме толкова дебели пластове и съответно няма да се напуква. Аз смятам, че така и на Мария София, и на Кънчев ще им хареса повече, защото е актуално. Да. Докато това нещо съхне, ние през това време ще обработим салфетката. Да. След рекламите в Ники Кънчев под наем ще видите. Същинската част от декорацията на подаръка предстои. Как да изпълним правилно тази техника, за да си гарантираме успех и кои са грешките, които можем да допуснем. Предстои да видим още много тънкости, за да изпитаме удоволствие от изкуството на декопажа. Ники Кънчев под наем продължава веднага след рекламите по нова. Преди рекламите в Ники Кънчев под наем видяхте началото на новата рубрика «Работилницата на Ади». Как с помощта на въображението и собствените си ръце можете да направите оригинален подарък, как от нещо старо да направите нещо ново и красиво. Ади и специалистката Яна Александрова започнаха да ни разкриват тайни от изкуството на декопажа. Предстои същинската част от украсяването на кутията. Деляме горния слой. По принцип всяка салфетка е от 3. Да. Ето от 3. Или от 4 слоя. Ние махаме всеки един от него и оставяме най-горния, който ще бъде много тънко, много финно и няма да се личи след това, че това изобщо е салфетка. Така. Изсъхна ни капачето, както и кутийката. И сега трябва да решим къде ще пак шкурим. Трябва да е идеално гладко. Обаче на мен нещо не ми се вижда, че ще се види. В смисъл, смятам, че тия надписи е по-добре да ги махнем. Как мислиш? Да. Защото няма да влезнат като цели надписи и ще седат като недовършено, Кажи. Или ти какво предлагаш? Според мен е да си го направим до края. Ето така, няма да обличаме цялата. Или ти искаш надписите изобщо да ги няма. Другия е да остане само Little. То тогава по-добре само Angel да остане. Angel, да. Ето така. Да, по-логично да остане само Angel. Ето така да дойде. Да, така става. Айде.
Идва този момент, дето Ади обикновено го разваля, защото ми се напуква. Така. Започваме от средата. Така. Към края. Мен ми се набръчква. Тук трябва лекичко, за да не се скъса салфетка. Да, тя е много фина, много тънка. Ето така, като ни се получи лека гънчица, изпъваме. Да, трябва просто много внимателно явно това да се прави, защото на мен миналия път тук вече ми се беше сбръчкало. Така, значи от средата към края. На всяка цена трябва първо в средата и избутвайки към страните, за да може да излезне въздуха. Много бавно, много спокойно трябва да го правите и с кеф. Целта да правите такова нещо вкъщи е да се разтоварвате, да изключите от това, което ви се случва, да си почивате и да създавате нещо дребно и красиво. Така. Долу-горе сме минали. Не, долу-горе минали сме всичко. Да, сега махаме лепилото на страна. Взимаме едно обикновено тампонче, което всяка жена си го ползва за грим. Топваме го леко във водичка. Ето това. Ще разкъсаш. Ето и сега внимателно. Се минава по цялата салфетка, за да се оберат евентуалните въздух, ако има някакъв. Балончета, да. Много внимателно, пак за да не се скъса салфетка. На всяка цена запомнете, че ползвате само един слой от трипластовите салфетки. Само горния слой. Мисля, че вече е изсъхнал. Сега отново пристъпваме към шкурка. А с шкурка ли ще го махнем, ще излишно? Хоп. Я виж ти къв пенистък, му се чудех как ще го режем. Така, имаме идеално гладко, не и се на нея на бръчка. Може би следващия път и на мене вече няма да ми се набръчка. И на всичкото отгоре стана с супер ръбче, просто много хитро. Добре, какво правим сега? Как да го запечатаме? Или да изчакаме? Преди запечатването ще сложим отново малко лепило, за да се запечата и отгоре. Да. Може или декупажно лепило, което всеки художнически магазин може да се купи. Може и C200. Но трябва да е засъхнало първо добре лепилото, с което сме залепили картинката, за да не се набръчка сега. И да не се накъса. След като сме готови с капачето и с декупажната техника, решихме да продължим с украсата. Все пак това е подарък за детенци. То за много важно, детенцето на шеф. Да. Трябва да ползваме някакви украсителни материали допълнителни. Но това може да са стари манисти от гердани. Може да са прежди, които са останали от някакво плетиво. Може да е отрязък от някакъв плат. Просто изрежете контур на някое цветенце и го апликирайте. Всичко може. Апликации за ногти, апликации всякакви, които имате от децата си. Всичко може да се ползва за такова нещо и става адски красиво. А тези неща, всеки един от нас има някакви такива. Дори и с цветни копчета. Ако залепите мънишки цветни копчета, пак ще стане много готино. Последното, което трябва да направим, след като изсъхнат тези боички, взимаме, аз ползвам декупажно лепило, което си е за декупажна техника, но всеки може да... всякакъв лак на водна основа да ползва. Минаваме 1-2. По принцип е хубаво, 3, максимум 4 слоя да се нанесат. Колкото повече слоеве, по-здраво ще стане. Не е хубаво и да е прекалено много слоевете да бъдат. Екстра. Бомбонка ще сложа вътре или някаква гривничка? Има, всичко може. Зависи детенцето какво харесва. Момиченце на 3 годинки харесва гривнички. Със сигурност. После майка му, като види какво сме му направили, дали ще ни се радва, не знам. Екстра. Значи сега трябва хубаво да изсъхне това, да го мина с лак. И сме готови. Кутийката е готова. Мене ме радва много. Мисля, че даже съм сигурна, че Мария София много ще я хареса. Въпросът е дали и шефа ще я хареса. Но смятам, че ще предизвикам усмивка и на неговото лице. Всъщност целта на тази рубрика е да предизвикаме усмивка на лицата на всички вас.